И здравейте хора, аз съм Иво и днес ще направим Fortnite видео, защото от доста време не съм качвал видеа. То даже един път с Ботовчет ми си обещахме ние на вас ви обещахме да качваме по-често видеа, ама това съвсем го забравих, иначе сега вече се връщаме и първото ни видео ще е как играем Fortnite Reload. Ще се опитаме да направим победа, не гарантирам, ама ще се опитам поне. Да, защото аз съм... Не знам, добър съм, ама чак толкова много. Да. Ай хора, за малко да забравя, ако искате да качвам още такива Fortnite видеа, абонирайте се за канала, лайквайте видеото и нека съберем 300 гледания. Ще направя второ видео как игра с някой от моите приятели. Там Reload, 1 в 1 и да. И даже хора, сега аз съм си взел Battle Pass и като изене Chapter 5 сезон 1 ще си купа Battle Pass, ще направя видео как анбоксвам Battle Pass и да. Ако съберем 300 гледания и 100 лайка, ще направя giveaway на един Battle Pass на някой от вас. Трябва да ми пишете долу в коментарите как се казвате Fortnite, да ви адна като friends и да падаме в Pleasant. Най-год мястото за проплеери. SMG. Yes, помпа. Ей, не. Ако ме убиеш... добре, не ме уби. Май, аз това беше на косъм. Найс. Мале, тези хора така... Не знам как ги убивам. Мале, брат, хора на 38 HP срещу двама. Да. Леле, това беше толкова напрегнато. Аз мислех, че ще ме убие. Първия. Аз убих и двамата. Брат, тук навсяка има помпи. Така, добре. Оп. Какво ми даде? Зелено SMG. И пишете долу в коментарите дали ви харесва самия сезон. Лично мене много ми харесва, защото чул съм за все едно съм в Chapter 2 сезон. Чул съм за все едно съм в Chapter 2 сезон 4, не и Marvel сезона. Да. Аз съм си взел и Battle Pass, защото много ми харесва. И не забравяйте, че ако искате и вие Battle Pass за Chapter 5 абонирайте за канала, нека направим 300 гледания, ако ги направим веднага правя giveaway на нещо за 800-900 за Battle Pass е още рано. Да. Изберете си какво искате от Item Shop и ми пишете. Тоест в коментарите ми пишете как се казвате и ще ви ядна като friends и ще ви го гифна. Да. Знаеш какво, ще взема емката, защото емката повече ми харесва. Не, what? Откъде? Не. What? Чай, че това е бил моят съотборник. Брат, тука... ето ги. Оп. Късно го едитнах. What? Дет. Айде. Я сега видим какво имаш. Чай се хилним, защото той ме остави на малко. Взимам тези минита. Какво има? Добре, нищо. Ходим. Има още един човек, ама не знам къде е, някъде зад това.
Ето го. То пък се импулсна. Ето. Пък няма да го оцела. Добре, някъде тук е. Оп, дед, айде. Брат, хора, вижте, има снайпер, мале сега. Аз между съм много добър с снайпер. Да, ама какво да махна? Брат, не мога всичко е така да стои. Брат, знаеш кой ще махна SMG-то? Чачи зоната. Добре. Това. Нищо. Добре, мале, сега какви как там миснах? Ама наша май го снайпнаха. Покажи се, брат. Моля те, покажи се. Много искам да те снайпна. Ма той някъде тука. Не, той избягал, бе. Деба. Как няма да го оцела? Добре, дед. Ела, бе, гледа как бяга като мишка. Добре, тук няма какво да взема, само дали има хил. Златен снайпер. Сега, вече със златния снайпер няма кой да ма пипни, брат. Не, добре, сега, брат. Виж, ще ма снайпваш ли, бе? Покажи се. Мале, кой ще снайпваш ти, бе, Майта разкатах набързо. Мале, хора, видяхте как го снайпнах? И той имал златен снайпер. Аз какво ви казах, че съм най-добрия с снайпер? Не съм добър колкото чай, ама съм много добър. Пък лъснах метките. Нищо. Добре. На мене ми се привидя човек, че там иска да ма снайпни. Май ми се привидя. Човек, гледай. Покажи се. И той откъде ще дойде? Ето го. Снайпнах го така. Къде отиде, бе? Брат, искам да го убия, брат. Хора, вие видяхте, че го оставих на много малко. Набих му 121 с снайпера и... Не е в този храст. Не, няма, бе. Не е в този. Брат, оставих го на малко. Много мая, че не го убих. Ама аз съм на малко, брат. Какво ръчкам, като съм на малко? Там. Нищо. Ето го. Снайпнат. Брат, чай, че ми спря джойстика. Добре, брат, какъв е шансът да ми спре джойстика? Добре, поправим се. Баси, брат, за един момент си помислих, че наистина... Те го нотнаха, бе. Малко видя къде е. Това златна базука ли е, което виждам? Кракнат? Добре, брат. Аз знаех, че е там, но просто исках да го убия този. Загубих си и снайпера, и помпата. Сега, брат, не знам какво ще го направя. Ако моят не умре, защото ако моят умре... 3, 2, 1... Добре, найс. Сега къде? Ето, те са двама. Брат, ама искам да се взема оръжията.
Добре, нещо ще падне тук, ще взема оръжие и ще ходя да го ръчкам. Мале... Не, миснах. Добре, найс, добре. Бра, хора, намерих още по-хубава помпа. Намерих синя, която е още по-хубава. О, добре. Чай, толкова имаше. Той има спас. Хора, имам спас. Леле. Чай си взема SMG-то, защото ми трябва. Брат, този, който го убих, има спас. Аз имах синя помпа, той имаше спас и не можа да му убие, като бях на 100 кръв. Не са бях хилнал. Леле, имам... Брат, не мога повярвам, че имам спас. Мале, ей сега, брат, със спаса. Брат, защо съм го направил така? Чай малко. О, брат, както и да е. Лошо е, че нямам снайпер. О, брат, златно SMG. Добре, може и да победим. Защото като гледам какви оръжия имам, и аз не съм чак толкова зле. Чай да отида при нашия да му даде Къв си ти, бе? Някой го кракна. Добре. Той видя ли ги тия биг шилди? Брат, той не ги вижда. Златния ми снайпер! Не, бе, брат! Брат, той ми взе златния снайпер. Брат, някой ма снайпна. Брат, той ми взе златния снайпер. Ма, брат, аз съм много добър със снайпера. Ако ми го даде, мой да уиннем. Откъде снайпва, добре, брат? Май видях откъде. Не. Аре, бе. Арела, бе. Арела, имам епик спас. Идва ли? Не. Къде отиде, бе? Да, бе, брат, и двамата, добре. Брат, толкова е напрегнато. Хора, вие видяте ли го това? И двамата ма снайпнаха. Или май само един, защото ако ме бях снайпна, и двама щеха да ми набият 200-300. Добре, само един, добре, че онзи мисля, че иначе съм дет. Така, Скар. Хора, вижте ми оръжията. Вижте, спас, Скар и златно SMG. Да, аз имам гото оръжия. Добре, имам... ето тебе, дет снайпваш. Ела сега, покажи се. Как? Добре, брат. Имам спас. Второ място. Мамка му, нищо. Добре, хора, беше забавна игра. Второ място уинахме. Добре, хора, не забравяйте да лайкнете видеото, да съберем 300 гледания, абонирайте се. И това е. От мене, чао.